Продължаваме с Saints Row 2. Извинявам се за прекъсването. Тук ли трябва хора? Не, това ми е квартирата. Сега да видя къде трябва да хора. То те емисии не са точно като в тройката, а са някакви по-различни. Гати бракмата. Фак. Топ. Добре, не минах през това. Гати глупата работа. Поставя нещо копчето ми се бъдна. Вау. Също трябваше да минам тук. Както казах и в предишка ви, даже също знам ли съм го казал, ако някой иска да играе с мен каквото и да е, ще си оставя и скайп сега в YouTube. Който иска да играе с мен каквото и да е и да записваме заедно, нека ми пише. Нямам претенции. Все пак, защото така сам да записваме някакво тъп. И ще бъде много по-готино, ако сме двама. Да. И какво това всичко трябва да го минавам така ли? То сега скъде са? Ще паузирам само за секунда, за да оправя настройките на играта. Продължаваме с Saints Row. Да, колкото разбрах, тук ще караме да тир. Омага, това са лайна. О, бати бруталната мисия. О, да. Това е нещо като мисиите в тройката, само че там трябва да рушим, а не да цапаме в лайна. Извинявам се за прекъсването, но програмата пак спра. В смисъл... О, яще война. Яще война, яще война. Продължавай.
Ай така на вратата. Брутално. Да, но... Стига бе! Минало. Какви са тези значки? Ама гъп, още ли има? Ще война. Продължаваме. Фак нищо не виждам те. Извинявам се, че не говоря, но не знам какво да ви кажа. Това тук май са другите мафиоти. Те другата мафия. В смисъл. И аз ще лайнавах. Ето път трябва да направя 75. Обича дай по-бързо. И надявам се да ви хареса клиповете. Ако се надявам да ми хареса клиповете, като аз нищо направя и не говоря. Да, няма го минавам. Забърви първо. Добре, нали го закарах? Аре, махай се, бе. Дебелак.
Да, но ми даде $100. Вау. А да, тук пак са два микробуса. Фак. Много къде тръгна. Да, 3 микробуса. Забрави човек. Да, беше, че аз на пъти. Да, то има някакви репортирани, трябва да те пазва жабокук. То пък повярвам, тук не може да се кара. Омага, почвам се на път. Гледай сега. Пам! Право ти е бах майката. Е ти една снимка в бич.